Ива Иванова. Здравей, Димитър. Павлов съм аз. Да, знам. Може ли да ти говоря на ти? Ами, ако прецениш, че така е по-комфортно за теб и за зрителите ти, няма проблем. Понеже ние се разбрахме, че не може да се гледаме и затова по никакъв начин няма да се гледаме в очите. Добре, аз се смях първо. Видя ли? Добре. Да, добре, няма да се гледаме, да. Слушам те. Къде да гледам, ако си отклоня погледа от масата? Натам? В небитието някъде. Или таван? Не, натам, направо по-комфортно ще ми е. Добре. Да. Защо Ивка Бейбе, а не, примерно, мис Иванова? Ами, Ивка Бейбе някакси... Или Ива Дива, да знам. Да, знаеш какво се замислих наскоро? Сега като стана, аз съм на 25, като стана на 50 години, още сигурно ще ми викат Ивка Бейбе, което би било малко налепо, ама... Не, ще стигнем и до там. Да. Тогава трябва да Вече може ли в очите да се гледаме? Да, тогава трябва да е Милвка Бейби. Милвка Бейбе? Да. Ами може на 50 вече да съм баба, но малко по-закъснявам с детето, така че... Не, значи Милвка Бейби. Милвка. Нека да е Милвка. Искам да се от тия лелите, хубавите лели, дето ходят по почивка в Рим, Дубай и се снимат така само челцето и викат, аз съм на почивка тук с мъжа ми, с моето пиле, с моето пате. Аз наистина, що Бейбе? Откъде? Това е толкова смешно. Аз като бях по-малка, се с момчета се събирах, се с големи компании, се с по-големи от мен и винаги бях най-малката в компанията. Оттам Ивка Бейбе, Ивка Бейбе и то някак си дойде Ивка Бейбе. Пък и не е лошо, виж как звучно звучи. Ма Криско беше първи. Не, щом на теб ти харесва. Криско Бейбе. Преди Криско беше Азис. Азис, като беше при мен на подкаста, каза, аз преди 20 години изпях да си слава Бейби. Така че... Всичко е Бейби. Да, добре, е бейби. Ива, защо не си остана във Варна, а дойде в София? Исках да уча пиар. Записах пиар в Нов български. Всъщност причината, поради която дойдох в София, беше НБО. Нов български. Mm-hmm. Кандидатствах си, приеха си, даже и в Софийски ме бяха приели. Тогава въобще нямах и мисъл да започна да правя някакъв тип съдържание в YouTube. Много исках да стана фолк певица в този етап от моя живот. Да, и рекламата винаги ме е дърпала. Аз и маркетинг после завърших в софтуни малко по-късно, но пиара избутах 3 години и след това започнах да работя в МОЛ, бях консултант-продавач. Съкратиха ме от работа по време на COVID, нямах пари да си плащам семестър и вече бях започнала с интервютата по улицата и изборът ми беше дали да се пребера във Варна или защото няма кой да ми плаща нещата, или да продължа. За Варна, защото нали знаеш, че има една поговорка, по-добре първи на село, отколкото последен в града. Само заради това, за това те питам. Ами Варна е, виж защото сега... ти онлайн съдържание може да го правиш от всякъде, не е ли по-готино да си вкъщи? Ами аз исках да докажа пред майка ми, че мога да бъда самостоятелна. И Варна вече... Отесня. Ами той е доста голям град. Знам. Варна си е голям град. Аз обичам Варна. Една любов винаги вярна. Нали знаеш защо ни е въто на колата? Тя още ме е с варненска регистрация за вярна. Това е хубаво, не знаех. Да, въто е за вярна. Всички са верни. Ами така говорят за жените от Варна, само такива неща чувам, че били верни. Не знам защо такава поговорка има, че всички от Варна са верни. Но завършвам сега в Бургас, уча в Асен Златаров технически университет и си прекарвам доста време в Бургас. Добре, да чакай сега. Тръгнала е певица. Има един пиар незавършен. Да. След това маркетинг завършен. Маркетинг завършен. Да. Къде пък в Бургас? Тук няма ли... Да, ами имам конфликт на интерес. И Варна и Бургас, нали знаеш, че не се обичаме в принцип много. Един от най-близките ми приятели от Бургас, ние се запознахме по времето на моята работа в МОЛ. Той беше в един друг магазин, излезахме да пушим навънка и много близки си станахме. В един момент той вика, пък той бе 7-8 години по-голям от мен. Вика, всички простаци завършиха висшо. Така вика. Ние не. И аз викам, Мити, давай да ходим. Той ти ядеш. Викам, давай да ходим да завършим. И той вика ми, айде в Бургас да учим. И аз викам, айде. И така си пуснах, съвсем на майтап си пуснах кандидатстването и те си ме приеха хората, защото аз имах доста висок успех, между другото. Изненадващо. Преди години беше по-лесно беше по-лесно да го завършиш, колкото да влезнеш. Сега нямам идея. Образованието важно ли е онлайн? За онлайн нещата? Естествено, как да не е важно. Аз си го правя за себе си. Аз съм завършила софтуни 2 години бутах на Светлин Наков курсовете. Страхотни са, но абсолютно не е достатъчно. Аз ако не бях продължила нещо да чета, да гледам, защото аз се занимавах дълго време с маркетинг. Аз бях диджитал маркетинг менеджер.
на няколко бранда и след това Ивка Бебе. А какво означава Digital Marketing Manager? Акаунт менеджер поддържаш, примерно, ти имаш бранд, аз ти казвам в TikTok ще ти е такова съдържанието, заснемам ти го, монтирам ти го и ти казвам и ти го поствам. Това се занимава Digital Marketing агенциите. Предимно това правят. И Facebook, и Instagram, LinkedIn, имейл маркетинг. Ето това не е ли нещо, което няма нужда от образование? Това може да се научиш за един час. Не мисля, че е така. Смятам, че маркетинг е изключително променлив и той върви със скоростта на светлината. Трябва всеки ден да се интересуваш от това нещо. Пък и маркетинга си има основи. Ти не можеш да ги промениш. Не, ти говориш за диджитал, аз хванах се за думата за това, че разбирам, ти гледаш една таблица с база данни и им преди не ми звучи толкова сложно. Не всеки може да го прави. Аз не мога да го правя. Да, не всеки трябва да си имаш усет към социалните мрежи, да следиш, да гледаш, пак казвам, не простотията в TikTok само, да гледаш и брандовете в световен мащаб, какво правят, какво се случва, как са заснети нещата, кое хваща аудиторията, защо толкова бързо си губят интереса, защо някои видеа имат половин милион гледания, на първо четене са супер глупави. То си има причина. Звук, светлина. Не, че хората са идиоти, нали? Не смятам, че аудиторията е глупава. Напротив, тя понякога много странно реагира на някакви неща, които, примерно, аз и ти въобще не бихме отразили. Да. Върви ги разбери сега. Просто ти харесваш коли, аз харесвам пица. Различни хора, разни идеали. Животът е шарен и мен много ми харесва потребителското поведение е много, много странно нещо и примерно пускам подкаст с теб, хората го гледат, да кажем, до 15-та минута. Пускам подкаст с човек, с който аз си мисля, че няма да има такава гледаемост и го гледа от 45-та минута. Нали, мен всеки един разговор ми е интересен, обаче аудиторията всеки път реагира различно. И до ден днешен аз не съм и намерила правилната точна формула. Знам, нали, какво да правя в началото и в края, кукичките и вече финалните слова, но по средата, самото съдържание, всеки път гледам да е различно, за да мога да им отолежажата. Така че потребителското поведение е много интересно и трябва да намериш време и желание, примерно, ако искаш да се занимаваш с социални мрежи, да го изучаваш и да го анализираш. Ти защо толкова натискаш да си популярна? Това за какво ти е? Да натискам да съм популярна? Окей, по-скоро си... Пък аз не смятам, че съм популярна. Според мен си амбициозна като човек. Амбициозна, болна, амбициозна съм, но аз искам да оставя трайна следа в българския YouTube, както много хора са оставили в телевизията, в журналистиката като цяло. Искам да оттъпкам една пътека, която все още е неоттъпкана. Аз съм първата жена с подкаст, който вече е над 2 години. Искам да има репортери в дискотеките. Искам да... Искаш да има репортери в дискотеките? Твои репортери? Не само мои, като цяло да си има такава... Защо трябва да има репортери в дискотеките? Защото смятам, че хората искат да говорят. Хората искат да отговарят на въпроси. Без значение коя част на денонощието. Не, разбира се всички. Някои хора са отишли да си пинат дискотеки. Тогава направи терапевтичен подкаст. Терапевтичен? Да, и кани хора само да си много съм далеч аз от терапията. Не, защото каза, че хората искат да говорят. Те са отишли там не точно да говорят, според мен. Хората искат и да се забавляват. А когато един, да кажем, репортер, защото сега може би прозвучало глупаво за някои хора, че аз съм репортер в Плаза, нека да го наречем един хост в заведение, той е част от шоуто. Така е, да. То е допълнение към цялата картинка, към целият цирк, който ти си отишъл да сътвориш. Ивка Бебе. Тя е топ журналист на Плаза. Кой тана е? И беше ли трезвен, като измисля тая позиция? И мен ми е много яко, защото аз участвам и в забавлението на хората, чрез подкаста и в ежедневието. И някак си ставам част от техния живот. Аз си израствам, аз започнах на 19 години, започнах да го правя, сега вече съм на 25. Малко по-различен. Значи терапията ще дойде към 35, може би 40. Да, вече когато имам котки вкъщи, най-вероятно ще почне и ще има здравейте, дами и господа. Защо стана така? Вие сте с терапевтичния подкаст. Защо Милвка Бебе? Милвка Бебе. Ето, това е следващото нещо, което трябва да направим. Предстои. Това е хубаво. Да, за популярната, не мисля въобще, че съм популярна, никога не ми е било самоцел да ме разпознават по улицата. Искала съм да правя неща, за които горя и
То е допълнение. Сега не мога да ти кажа, че не ми е приятно, като вляза в заведение, хората да ме виждат и да ми кажат, това предполагам, че ще мине след известно време, но да кажем, сега трябва да си го вземеш. Да. Много ми е хубаво. Имала съм моменти, когато искам да се скрия, защото аз съм малко емоционално нестабилна на моменти, но имам моменти, където искам да си ме видят. Слагам си хубавите тароклички, дрехи и се чувствам добре. Защо в подкаста толкова въртиш около секса? Защото... не, той сега си върти около секса. Вече не е ли банално? Имам предвид кобилки на оттъпка една пътека. Eat banana every day in the morning and your husband you're very happy. И около нея, не мога да се сравнявам въобще даже с кобилки. Там е съвсем различно разговор, защото там се почна с един ударен секс от самото начало, нали? Да. И заработи машина. Много жени ги е срам да говорят за секс. Аз никога не съм се срамувала, никога не съм се правила на ощипана госпожица, че не обичам да правя секс. Много жени се правили много по-нестандартни неща от мене. Просто не говоря за това. Аз това си изумявам. Някой пука ли му аз или ти, примерно с колко мъже или жени сме спали? Аз мисля, че не. Много хора им пука. Да. Мислиш? Да, много хора им пука. И на мен ми е интересно защо. Предполагам, че хората се интересуват, за да направят някакъв сравнителен анализ с техния си сексуален живот. В момента имам така нова вълна, която подхванах, да правим безопасен секс, защото наскоро задавах въпрос в едната от дискотеките. Правите ли секс с презерватив? Имам преди почваш вълна на безопасен секс ти, като пример, заставаш напред или като кампания? Като кампания по-скоро, защото прекалено много хора правят така наречения one night stand без презерватив. Това не е стендъп шоу, нали? Да, не е стендъп шоу. Сигурна съм, че ти никога не си правил секс за една вечер. Не съм правила никога. Само стендъп шоу. Да, стендъп шоуто, да. Кане ли сте за стендъп? Не, аз не мога, между другото. Моите шеги са много плоски и се чупят. То може някой друг да ти напише текста, примерно. Не мога пък така, не мога да вървя по сценарий. Но обясняваш ли се, като някой те пита какво точно работиш? В смисъл, ти как обясняваш? Примерно на мен, на мен не е правилен пример, защото горе-долу знам. Но какво точно работи Ива? Винаги се обяснявам. Започвам с подкаст, водещ по дискотеките и инфлуенсър. Аз съм си инфлуенсър. Реално, да, то с подкаста си едното си е вързано малко или с другото. То в момента каквото и да правиш свързано с публичност, си инфлуенсър. Ти си инфлуенсър. Не съм. Поне не се възприемам. Ти може аз се забавлявам и държа тези неща като канали за обратна връзка. Между другото имаш много успешни кампании, така че мисля, че си инфлуенсър. Въздействаш на аудиторията. Не съм знал. И преди Инстаграм си бил инфлуенсър, всъщност. Не, аз Инстаграм не развивам. Не, говоря ти преди самата социална мрежа, ти пак си въздействал на група от хора, което всъщност е влияние върху група от хора, така че ти пак си инфлуенсър. Никога не съм се. От кога си в публичните среди? Поне 20 години. Толкова. Поне 20. Аз сега малка бях, когато се теглих. Да, това е много яко. Израснахме своите песни. Това също е любим. Добре, как се плува в такова море, където конкуренция имаш ли? Естествено, че имам и мене това ме кефи. Ако нямам конкуренция, може би ще спра. Кой го приемаш като за конкуренция? Алпер, Чочев, Тото, да не пропусна някои колеги. Не, говорим за жени, примерно, в момента. За жени? Да. Има много други колежки, които правят. Валерия Дакова прави интервюта по дискотеките. Братко, всеки има подкаст, всеки има стендъп шоу. Това си ми е теза тук, която от една година си циквам. Ама това дразни ли те? Мен не. Не разбирам защо. Някакво безумно желание на хората си изявяват. Преди време повечето жени искаха да станат фолк-певици, преди това си искали да станат принцеси, сега искат да станат подкастери. Тоест това е новата принцеско. Интересно ми е, кое е следващото? Може би ще гръмне цялата тата потия с инфлуенс нещата или тя си гръмна. Ще отида на някъде друго. OnlyFans може би е следващото. Ти имаш ли? Нямам. Може би трябва. Печали се добре? Сигурно. Да, аз съм си говорила с много OnlyFansърки, даже бях в изолация един месец. Нали, може ли да не се снима лице, така че... OnlyFans е интересна платформа. Бих направила реалити формат с OnlyFansърки. Кажи го, не съм запознат, не съм я разглеждал. То не е задължително да се снимаш гол, по принцип. Това имам предвид. Да, ти там можеш да снимаш краката, ръцете. Аз имам един познат, който ми е казал, че мачка бургери гол до кръста и му плащат за това. Всеки има различни фетиши. Мачка ги с извинение. Не, гол до кръста имам предвид само с ръце. Просто е гол до кръста.
просто момчето е във Виж, форма. фетиши хора имат всякакви, така че... Фетиш е много интересно нещо. Аз винаги ми е било интересно, защо хората, примерно, харесват крака. Сама успяваш ли да се издържаш с това? Да, сама си се Успешно. издържам. Не. Аз говоря с вече. това конкретно, с което Само се с занимаваш. подкаста? Да. Да. Подкаста си е окей. Да чука на дърво, всичко е наред. Много хора ме гледат, слава Бога. И предстои, искам много други неща да правя. Пускам сега, то всъщност вече е излязло ново предаване Welcome to Bulgaria. Ходя на събори, сега ходих на празника на грената ръке и сланината. И много ми хареса такива неща да снимам. Има много там хората да са феноменални. Бях на Рожен на събора миналата година, отивам и съм си забрала кеша. Нямам пари в мен, имам 5 лева. И само с карта и с телефончето такава ходя. Преди това ми се скъса кабела на микрофона. Пълен резил. Просто индийски сериал и отивам до някаква смолянска телевизия и те колегите, викам, момчета, така и така, 3,5 мм ми трябва тук микрофона, не мога да свържа. Викам, ще ви го върна, само 2 часа ми трябва да си направя репортажа. Те викат, айде, подарявам ти го. Влачи. Викам, ето, това е смолянската телевизия да ви дадат кабелта. Гладна на мизерия, ти казвам, вече корема ми кракори, вълнува се супер много. И отивам при едни хора, викам, може ли на кебабче? Викам, имам 5 лева. Точно 5 лева. Викам, дайте ми храна за 5 лева. То не струва ли топло на кебабче? Да, лютеница, пържени картофи, ПКС с сирене. Топ. 2 кебабчета, зелева салата и хората просто ми казаха, ето, заповядай. И аз им казвам, хора, нещо да ви пусна по революцията. Те викат, храна никога не се отказват. А по такива населени места много ми харесва да снимам, защото хората са изключително топли. За какво го правя това предаване? Мисията на това предаване, ако мога да върна един човек в България, по-скоро бих се чувствала силно удовлетворена. До момента, да го върнеш с фестивал на грената ракия, не е ли по-смислено да се върне, ако той тук има работа, ако би се чувствал добре? Ако... Аз не мога да осигуря работно място на този етап, още не съм станала министър-председател. Това пречи, имам предвид. Но пречи. Има много неща, които пречат. Ако съм една от причините някой да се върне в България, бих се чувствал изключително горда от себе си. И това предаване, примерно, ми е на тотален минус. Ето не може аз си го снимам. Да, но... Кев цена няма, дето има на приказка. Просто аз се чувствам добре да го правя и хората, когато ги видя, примерно като ти дадат кебабче с лютеница, как да не се заредиш? Той има много добри хора. Изключително добри хора. Снимах с една женичка в един килимарски цех в Чипровци, правят страхотни килими. И тази жена, тя обяснява за този килим с такава любов. И в момента, в който я видиш как играят очичките и тя целият живот е бил килим и всичко ти се навързва. Животът ти почва да придобива някакъв смисъл и много хора казват, Ивка говори само за секс, обаче Ивка говори за много други неща. Защо трябва да наложи другите неща? Да, налагам ги, просто хора, трябва ми времето, не става хоп и айде. Не, аз то е просто догадки мои. Да, аз знам. Бъркам при каквото искаш, кой съм аз да ти дам наклон. Ама и секс ми е интересен. Защо хората ги е срам да говорят за секс? Защо? Особено като се преплете с фестивал на грената ракия. Много. За секс тогава вече там е... Но не трябва да се приключва с бира, паприкаш. защото секс се отива на кинович. Значи има ли бира? Ти след грената ракия, особено нещата не са. Предполагам, че да. Не са сексуални. Никога не бях пила грена ракия. Това нещо така удря в петите. Брутално е. Брутално. Ама да, тежък. Смете ли с захар? Грената ракия? Да. С смет, според мен. Смет? Да, лично моя. По-добре, да. Хубаво де. Корекции ти, защо толкова рано, според мен, си стартира? Аз гърдите си сложих на 22, но след това си го правих миналата година, на 24 съм била. Хиалурон сложих може би на 20 години в комплекси. Неизговорени комплекси. В момента си махна хиалурона, между другото, вече съм без хиалурон. Сега ще си намалям гърдите. Момичета, не го правете толкова рано. Аз направих грешка, сега случват се по някои такива аномалии. А защо ще ги намаляш? Боли те гърба? Боли ме гърба. Аз съм не чак толкова висока, по принцип. И тогава доктора ми каза, колко кубика да ти сложим. И аз викам, дай да има. Сега ще ги направя доста по-малки. Даже почти наполовина ги намалям. Април месец ми е операцията. И много ми тежи. Аз като седя правя, примерно ако седя 4 часа, почваме така вече се сгъвам. Физически, душевно не? Душевно съм гръмфрая, ама физически почвам да се сгъвам и ме боли
гърба, ходя на масажи поне 2 пъти месечно, за да мога да се чувствам малко по-добре. Спя на един матрак, така като изкована, за да мога да се чувствам добре. Така че да, момичета, наистина апелирам, не правете глупости на ранна възраст. Аз тогава не послушах майка ми 3 пъти ми каза не дей. Тоест не е точно гъс глава затрива, може би цица глава затрива. Да, ето променяме поговорката. Да. Внимавайте с тези неща. Ето аз съм пример как понякога каквото сам си направиш, никой друг не може. Божинката какво вика? Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Аз там вече не мога да кажа, защото те са толкова много. Той променя смисъл на всичко. Хубаво де. Да. Ти смяташ ли, че провокативни въпроси могат да бъдат само за секс? Не, ти можеш да провокираш по много други начини. Можеш да провокираш чрез любов, чрез наука, въпреки че аз не го правя. Има много колеги, които излизат и питат Нещо ти за политика, примерно, може да е. Килиманджаро. Политиката не е моята тема. Аз ще те питам, интересуваш се от политика. Интересувам Ти се, отдеве но спомена не за връщане моята на българи, политика. а то това е ужасно пряко свързано. Съгласна съм, но аз не съм въобще... Винаги следя какво се случва. Естествено, че ме интересува дали имаме правителство или нямаме правителство. Би било супер бездоговорно. Да не се интересувам. Ние всички сме политика. Ние всички участваме в политиката. И мога да кажа на моята аудитория, излезте да гласувате. А правила ли си? Естествено, да. Естествено, въпросът е, че аз от 2 години не съм го правила, защото всеки път точно на въпросната дата аз съм някъде на работа и супер много ме че не мога да отида да гласувам. Естествено, това са оправдания, защото мога да си пусна адресна регистрация в София и да отида да си гласувам в София, за да не ходя до Варна. Но все още не съм го направила. Сега обмислям да го направя, да се надяваме да нямаме избори повече тази година. Силно се надявам, но предстои да разберем. Борбата е безмилостно жестока. Ти лъжеш ли, Иве? Старая се да не го правя. А ще го Но правиш? съм се хванала, че правя микролъжички на моменти в ежедневната ми комуникация с хора, за да не ги обидя. Много често го правя, за да не ги обидя. В смисъл от куртуазия? Да. Тоест харесва ли ти това? Да. А то не ти харесва? Да, което много искам да се отуча да го правя. Сега, примерно, ако ме питаш харесва ли ми свичера ти, не. Ще ти кажа да. Супер. Окей, разбрах. Да. Както и оранжевото отдолу, защото сутринта беше тъмно, аз като идвах насам. Да. И съм взел вместо бяло, видях го, може би 10 на 15 минути по-късно. Да, супер е. Да. Не, това е съвсем друга тема. Да, старая се да не лъжа аудиторията ми, защото смятам, че хората много бързо хващат лъжата. Защо да лъжим? Пък и аз не съм чак толкова добър актьор, за да мога да бъда с маска през цялото време. И най-добрите актьори, според мен, се чупят в някакъв момент. И най-добрите маркетинг специалисти, дори които се занимават с социални мрежи, и те се чупят в някакъв момент. Според мен, това да бъдеш с маска е единственото нещо, което би ти донесло, е биполярно разстройство. Ивка Бебе маска ли е? На моменти, да. А как Ива Иванова живее с Ивка Бебе? Много добре се разбират. На моменти имат конфликт на интереси. На моменти се карат. Да се поздърпват ли? Поздърпват се на моменти. Поздърпват се, но вече то почва да е едно и също. Не е ли тогава биполярното, за което ти говориш току-що? Да, заради това вече в крайна сметка, ако хората ме харесват, ще ме харесат така, каквато съм. Аз искам да си правя нещата, които ми харесват на мен и си ги правя и си бутам нататък. Какво мога да направя сега? Ивка Бебе в някакъв момент най-вероятно вече няма да е актуална и трябва да сме наясно, че всички хора, които се занимаваме с социални мрежи, въобще не сме популярни, въобще не сме звезди, защото ако ги няма тези мрежи, много ми е интересно с какво ще се занимаваме. То не може да ги няма, реално. Не може, но представи си, че утре нещо се случва, нямаме интернет повече. Кои сме ние? Ти си Ива Иванова от Варна. Да. Една жена, която се опитва сама да се... Това поне в моите очи, която се опитва сама да си бута някакви неща, което е достойно за похвала. Да, радвам се. Аз толкова се радвам, че живея в това време, в което имаме интернет, за да мога да се изразявам по този начин, но много е важно за мен да остана такава, каквато съм и да... А ти каква си? Аз съм много момиче, като Мондиова, извинявай. Ако можеш да се огледаш в огледалото на душата ти, какво би ти казал? Обичам Мондио, човек. Тага. Обичам даже вечер, когато се прибирам от дискотеката, като от Велинград, като си карам към София, си пускам Мондио, да не се приспа, нещо да ми ангажира слуха. Въпросът ти беше...
Не, въпросът беше, то ти е мина. на кино. Да. Да. Коя си? Това Коя беше. съм? Аз съм едно момиче, което иска да си обича работата и да ми играят очите в момента на работна дейност. Не искам да работя работа, която ме прави нещастна. Искам да отивам с кеф на снимки, искам да правя неща, които са естетически издържани. Старая се рекламните ми кампании да са хубави. Старая се да говоря по-добре. Ходя в момента на уроци по дикция, оправям си, понеже имах кръстосана захапка, имам в момента ортодонско лечение, съм с айлайнери. Гледам да съм по-добра, поне за себе си, за моите хора, които ме гледат. Старая се да съм по-добре в личен план, трудно се получава, но... Много доброта почна да блика. Много доброта. Дай нещо лошо гледахме надолу. Не мога да му се не види. Да. Материалното има ли значение за теб? Естествено, живеем в материален свят. Доколко обаче? Не на всяка цена. Не бих спала с някой за пари, за да мога да си правя подкаст. Ама не, тук въобще не говорим за секс. Казвам ти го директно. Не бих убила човек за пари, не бих смачкала колегите ми, защото искам да взема някаква рекламна кампания, не бих подляла вода. Смятам, че парите трябва да са средство, за да си достигнеш целта, не само цел. И по-добре е да... Знаеш ли за мен за какво са ми пари? Да изглеждам добре. Уверявам. Да мога да си бутам моите проекти, защото проектите са скъпи сега. Имам си оператори, монтажисти, дизайнери, тези хора трябва да ядат, нали, все пак. Искам да мога да правя това, което правя. Затова ми трябват пари и да ходя по почивки. Много обичам да ходя някъде. Много обичам. Сега ще ходя в Бали, ходих в Италия в началото на годината. Тези неща, когато се занимаваш с някакъв тип креативна дейност, когато раждаш проекти, обогатяването на общата култура чрез пътуване много ми помага да стигна до някакви нови неща и до някакви нови идеи. Как точно в Бали се обогатява обща култура? Питам ще ходя... защото не разбирам. Ще ходя на... Със сигурно ще се разсмееш, ама ще мълча 2 дена в манастир. И понеже моята балалайка постоянно набива, аз съм като Аз ти кажа, Симпсон. Към терапия си вървиш. Да, аз си вървя към терапия. Аз съм като Симпсон на Бенир. Не спирам да говоря, постоянно говоря и имам нужда, може би, малко да се осамотя. И в тези моменти на осамотение се надявам, че ще стигна до някакви страхотни решения в моя живот. Защото аз имам защо трябва да ходиш чак на майната си? Не можеш ли тук в девически манастир да си помълчиш 2 седмици? Като послушничка, предпочитам да видя малко и друга природа. Интересно ми е там какво се случва, маймунките малко. Искам да видя целия свят, няма да ми стигне времето, може би в другия живот. Сигурно. Човек може ли да те срещне в метрото? Да. Между другото, качих се преди 1 седмица в метрото, защото карам градския БМВ. транспорт цяло имам предвид. Много обичам трамвай и харесвам седмицата. Много ми харесва седмицата. Да, 7, номер 7 трамвая. Това ми е един от любимите трамваи. А къде ходиш с седмицата? На центъра, да пия кафе. Нещо, той идва до нас седмицата. Затова така да, ние живеем един от друг. Живеехме. Аз вече съм в студентски град. Ама да, аз съм те виждала. Седмицата. Да, виждала съм те. Прекрасната седмица. Да, возих се в метрото, защото БМВ-то ми беше на ремонт и трябваше да отида до Люлин да си го взема. Нямам проблем. Това е сериозен повод за возене на метро. Все пак, поне си го опитала. Много пъти. Аз си се возя в метрото. Нищо да базикам те. И аудиокниги слушам и... Значи последния път искам да ти кажа, че влизам в метрото и нещо примерно, защото за мен е много важно да знам новите песни по фолк парчета. И съм си надолу, тежка чугия от слушалките се чува и си гледам клипа да видя какво става. И около мен една женичка такава супер потресно. Да, слуша, чалка. Ужас! Това ми е последното возене в метро. Изкуствен или естествен интелект? И двете. Съвкупно. Дано да успеят да се разберат двете неща. Силно се надявам. Ти ползваш ли? Ежедневно. За? AI в момента ми монтира шортовете за подкаст. Имам такъв тул, който спестява доста време. И си го ползвам. Също така използвам ChatGPT за сценариите ми. Доста
Малко се притеснявам, честно казано, от AI. Защото почвам да ставам по-мързелива, се забелязвам с него. Ема ти трябва много точно да му зададеш какво искаш, така че то не е баш мързело. Аз умея да работя с ключови думи и не, за сценарий, че... за сценарий ме очуди, за какво? За въпроси или за сценарий за съвсем друго нещо? Не, примерно ти ми идваш на гости и аз казвам, структурираме цялата информация за Митко Павлов, за да мога да не я търся в отделните сайтове, примерно Wikipedia, Google, да видя новините, за ресърч изцяло я използвам. И за някакви интересни факти, примерно, като снимах за грейната ракия, коя година е създадена ракията, коя първата реклама на ракия, колко процента от хората в България пият ракия на ежедневна база. Такива неща търся в AI, за да може да ми извади информация. Мен беше много интересно с теб да си говоря, защото ти си някаква... Ти. Ами не, ти си някаква... Не, това си тук. Ти си някаква друга обратна връзка. Ти си друго поколение, което... Много ме зарадва, когато ми писа, между другото. Той ми писа мен ме във зарадва, че ми отговори, защото не, глупости не се познаваме. Мога кажеш, не искам, естествено, нормално. Аз, когато някой ме покани, гледам да не отказвам, освен ако вече не съм изговорила всичко, от което имам нужда да кажа. Аз и затова не те и подготвих по никакъв начин за това и ти, Ева, че не ме и попита. Не. Само ми му ходил на влизане, но преди това не. Да, губя си естествената реакция. Ако ми пратиш преди това темите... Никога не бих. По-скоро няма да се видим. Аз също. Някой гост, ако ми поиска въпросите преди това, не ми е гост. Това се случва, за съжаление, в телевизия от много от така наречените селебрити. Искат ли особено и за политика, когато става? Просто там вече пиар щабовете искат чакай сега, политиката може би е нормално. До някъде съм съгласен, зависи от поста, който вземаш, но тук всеки льор да се взима много сериозно, за съжаление. Да, но друга тема. Пак казвам, нека да не забравяме, че особено ние инфлуенсърите, тиктокерите, ютубърите, ако нямаме интернет, ние сме... Няма как да няма. Няма как, но ако няма... Няма как да няма. Не бъди сигурен. Сигурен съм. Няма как да няма. Те войни се водят вече онлайн заради технологии, така че със сигурност ще има нет. Това е така. Наистина няма как да няма. Един път отворена кутията, няма как да се... Публичността е нещо супер временно. То е опасно много опасно. За самия теб, а това е според мен, ама всеки си го изживява, всеки си има някакви секунди и това минава според мен. Като порасваш, минава. Ти мислила ли си заради тази разпознаваемост или популярност, след тази две думи, да ги впрегнеш за нещо благотворително, примерно? Да, вече работя даже по този въпрос с един период за кучета в момента. Но пък аз не съм фенка на биенето на камбаната. Това ще да кажа, аз не говоря публично да е това нещо. Аз си работя с тях, кампаниите са изцяло с мен, започваме снимки сега от другия месец. Ако мога по някакъв тънък манипулативен начин да ангажирам някой с това, че по-добре е да си осинови кученце, отколкото да си вземе, значи си свършил работа. Значи съм си свършил работа. Хора на благотворителни концерти, когато някой ме покани, наскоро бях в Перник за един мой съколега от университета. Ходила съм за много деца, не отказвам благотворителни концерти да водя. Отивам да ги водя. Аз ще си измислям дали пееш. Да, не дай си Боже. Те хората ще си помислят, че има че умрял кит, ако че е тръгнал за певица си тръгнал в началото. Да, не дай. Помня. Да, много тежко. Помня разговора, имам предвид. Да, помниш. Виж как следи. Това е професионалист. Глупости. Аз въобще съм Ти си страхотен. Аз съм много далеч от тия неща, аз се забавлявам. Имам предвид това се опитвам анализирала съм ти на теб начина на поведение пред камера, между другото, на теб, на Мария Силвестър и на Радост. И всъщност доста това са три съвсем различни вселени. Знам нарочно. Те нарочно са три различни вселени. И на теб и на Дело също, от мъжете. Имате много интересни похвати, които използвате, които според мен ги правите абсолютно несъзнателно. Никакъв похват няма от се закълна, за да я съм на 200% сигурен, че знам. той. Дело ми е идвал на гости. Той е един от най-естествените хора, които съм виждал. Той просто го може. Просто е дадено. Някои хора са родени да бъдат пред камера. Дейката е добър в контакта с хора. В смисъл, той много бързо влиза. Аз понякога имам прегради пред някакви хора, които не са ми... Ти си особен. Не са ми симпатични. Ти си доста и ми личи. Да, и теб това ти е разковничето, защото ти си малко по-дръпнат и то хем ги допускаш, хем не ги допускаш, което е много, много интересно. Не мога да кажа как стана. По-скоро обаче са ми казали, че личи, когато някой не ми е окей. И на мен.
Ма то това е нормално. Според мен не е нормално да не ти личи. Ами, ти си в такива среди, че лицемерието е доста... Ето, ти си същите, горе-долу, но... Ами аз така и не се научих. Аз съм по-отдавна Някой, в като ми каже, лицемерието, Мило, как си? И на мен ми се повръща човек, вярвай ми. Отидали на събитие, знаят, че този въпросният човек е написал лош коментар или е направил лош коментар на живо пред някой мой познат. И като ми каже, Мило, как си? Направо искам да стана, да си тръгна и да отида да повърна черна гняз в къщи. Аз маци ти казах на 2 пъти. Не, това нямам проблем. Ама то е... Не, аз близките си хора така ги наричам, независимо мъж или жена. Благодаря ти. Единственото нещо, което ме отблъсква в моята професия, но това е част от нея, е точно това лицемерие, за което говоря. И аз за това малко така си гледам моя си живот и си бутам моите си неща. Има някои събития, които ми е много приятно да ходя. Има някои събития, които ходя и искам да си тръгна в момента, в който вече съм там. Много, освен инфлуенсъри, много коучове, според мен, има в България в последните 2-3 години. Ти ходил ли си, т.е. не ходил ли си, ползвал ли си коуч за нещо? Все още не съм. Може би е крайно време да го направя. Вместо да ходя на Бали, защо не си купя един курс за някой коуч? Тук ще давам 3-4 хиляди лева за билети. Що да не ги дам за курсове? Има много измамници. Мене това не ми харесва. Не бе, има коучове за всичко. В смисъл... Някой, примерно, ти казва, изкарай 20 хиляди лева за 3 дни. Как да стане? Пък и защо парите трябва да са ти чак такава цел живота? Какво ще ги направи? Добре, ще ги изкараш тези 20 хиляди лева. Ами после? А сега кой ще ни даде пари? Кажете ни! Ще ги изкараш, ще изкараш нови 20. Моля? За какво ще ги изкараш? Там с маймунките мисля, че добре ще се получи. Имам предвид, винаги мога да ги изкарчиш там. Разбрахте, да, ама не разбирам защо всеки иска да бъде лидер. Всеки иска да бъде начало на стадото. Не, по-страшно е, че има хора, те са ужасно много, които ти, не знам, то е продажба на подобни някакви умотворения. Мен са ми много забавни 90% от тях. Аз имам глагол за това нещо. Андеротействат. Това е готино, да. Да, и не мога да разбера. Да, естествено, че мъжът трябва да е доминантен. Естествено, че мъжът трябва да е по-силния пол. Естествено, че... Нищо естествено няма да погледнато. Ама... Той е по-слабия пол, физически може би е по-силен на моменти. Да кажем. Иначе психически според мен е по-слабия пол. И аз нямам нищо феминистко, да се вика. Може би си прав, но ти да обясняваш как жената и едни такива речи с него се сложи отзад едни бури. Викам, що не си вземеш една димна машина и вече да си като Дарт Вейдър и така да изглежда го. Не мога да разбера. Всъщност има много хора, които им се вързват. Има много хора, които всъщност си дават паричките, които са изкарали, кой знае как са се трудили, защото някой ги е надъхал, че могат да бъдат императори в техния си живот. Ако не може всеки да е лидер. Не, трябва понякога да бъдеш с сведена глава. Какво мислиш за феминизма? Какво мисля за феминизма? Че каза Андоритейти. Много... Ще победим за феминизма. Това е на Марио Скуркински, край на едно велико интервю. Когато го питали какво мислиш за феминизма и той каже, ще победим. Обичам Марио Скуркински. Да. Наскоро му бях на един спектакъл. Така не съм се смяла. Марио със сигурно. Брутален е. Много бих искала да имам честта да си поговоря с него. Някой ден сигурно ще имам. Но феминизма... ти каза, не съм много сигурна дали феминизма е създал повече семейство, отколкото е разрушил. Това е готино. Не съм много сигурна. Аз имам такава теория за част от новите телевизионни психотерапевти или самотерапевти, че повече разрушиха, отколкото помогнаха за някои неща. Аз ги наричам телевизионни, нали, защото там е друга ниша. Как да е? Ти терапевт ползвал ли си? Да, ползвам, защото... Ползваш? Ползвам, да. Даже мисля, че утре съм на психолог. Преминавам си през някакви неща. Съм свръхемоционална. Наскоро преживях една раздяла малко по-тежка и ми трябва някой да си го излея. В смисъл ходиш да си говорите? Най-общо казвам. Естествено, да. Пък и там рисуваме и човечета. Аз съм и доста суеверен човек. Примерно сутрин, когато стана, освен, че си пиша задачите за деня, благодаря примерно за изгрева, за възможността. Нали ти казвам, ние отиваме към терапията. Не, това не е суеверие, това са си мантри такива, които
Особено с благодарността, там си отиваме и към Дънов, нали, ама това е друго вече. Да, в момента чета една книга на Дънов, между другото, но да, имам си някакви такива мои си неща, хора си в неделя на манастир. Не занимавам хората с това, защото не е важно. Това си е мой избор. Трябва да смениш. Смени бали с белоградчик. Това е най-големият майтап, че аз, ето хората знаят, нали, че хора на манастир всяка неделя и понеделник. Примерно снимам подкасти. Какво мислиш за ураната любов? Това би било по-интересно в манастира, ако се зададе като въпрос. Никога не бих. Нещата ще изгробят много. Не, никога не бих. Това е абсурдно. Това не е библейско. Да не копая дъното под дъното, дето има напред. Как беше дъното имало и мазе? Има и мазе. Винаги. Лошото, че под мазето има друго дъно. Невероятно, трябва да се убедим. Да. Питах Мария Илиева. Мария питах защо дойде тук, нямаш ли какво да правиш по-смислено нещо през деня. И тебе искам да питам това. Нямах ли какво да правя? Да. Ами всъщност аз чаках твоята покана от дълго време. Не, наистина. И хубав ли е свитчер? Много хубав свитчер. Перфектен е. Виж как хубаво По-хубав лъжа. няма. Виж как хубаво лъжа. Имам много неща да правя. Всъщност имам да си редактирам. Сега пускам един еротичен роман и трябва да седнем да го редактирам. Да, ще ти подаря. Добре. Разписан. Да, разписан. С червил ще подаря. Ами, обичам да ходя по други подкасти, да си говорим, защото и аз имам нужда малко да ми задават въпроси. Въпреки, че ми е супер неловко понякога. Аз като не контролирам разговора, малко ми е неловко, но сега съм добре. Но то не може да контролираш разговор. Да. Той сам си контролира. Той си върви на някъде. Да, аз просто можеш. Чисто терапевтично съм те поканил да си говорим за съвсем различни неща. Въобще нищо общо нямаш. Какво беше написал на листа, че ми е интересно? На кой лист? Ето е пред тебе. Ивка? Не те разбрах. Не. Какви въпроси имаше на листа? Ами... Или по-скоро ти е структурирана информация? Не, по-скоро някакви въпроси, които си бях такова, което на мен ми е интересно. Аз въобще не горе-долу ти ги питах някакви неща. Някакви други неща, които ти ми кажа, че не искаш да говориш и аз въобще не съм ги зачеквал. Ма няма проблем, питай ме каквото искаш. Няма нещо, което да не... Аз не се сетя, че ти можеш така да го видиш, въпреки че на обратно ще е трудно толкова да се съсредоточиш и да говориш и да четеш на обратно. Нямам проблема с това. Ма да, по принцип винаги хвърлям. Знам. Чак! Аз затова гледах през цялото време дали ще стане, дали ще може, защото гледах дали ще видя да те трепна окото, да знам, че четеш. Но не видех. Не. Гледам те в очите. Да. След това вихрено начало няма как. Да, чакай, дай пак така да приключим. Да имаме композиционна рамка, давай. Ами, добре. Иве, много мерси, че дойде. Аз също ти благодаря. Пак ще дойдеш. Ти ще дойдеш ли? Ще дойда, какво да правя? Добре, веднъж като си се дал вече. Канете официално. Ти дигаш ли поглед, че аз гледам в кръка на маска? Добре. Малко да. Okay. Канете официално да дойдеш в розовото студио, когато прецениш. Розово трябва ли да се слагам? Или? Не, само да не е червено. Каки? Добре. Да. Да, окей. Червеното и розовото не вървят ръка за ръка. Зелено е моето. Супер. Нямам добре. Ела с синьо. Айде, аз съм синьо. Искаш ли? Добре, имаме сделка. Готово. Благодаря ти за поканата. Thank you. Съвсем искрено. Абе, вие клапа нямате ли? Не. Аз имам едно джумбо. Няма нужда. Аз имам едно джумбо клапа, където... Не при нас, никой се записва директно в пулта. Тя го пише в... То и аз го записвам в пулта, но съм си взела клапа да се чувствам по-хай.